Отново у нас модернизираната писта в авиобаза Граф Игнатиево получи акт за експлоатация и вече може да се ползва за полети. Официалният документ днес беше връчен на командването на базата от министъра на отбраната Атанас Запрянов. С това започна и пребазирането на изтребителите МиГ-29 от летище Пловдив в трета авиобаза. Подробности сега от нашия екип там и репортера Димитър Димитров. Митко, здравей! Здравейте от авиобаза Граф Игнатиево. Добре дошли от дома. Така бяха посрещнати екипажите, които носят бойното дежурство по охрана на българското въздушно пространство в интегрираната система на НАТО. Две години това тук беше строителна площадка и всички полети се извършваха от летище Крумово. Преди министъра на отбраната официално да връчи на командването на базата нови АК-16 на пистата, 2 изтребителя МиГ-29 прилетяха над нея и след това каснаха на полосата. Това беше на практика и първото докосване на настилката от колесника на самолет. Както стана ясно, пистата е пригодена за излитане и кацане на всички самолети от транспортните С-17 и С-5 до изтребители последно поколение. Тя е по-дълга от старата и има нова осветителна система. Особености, с които ще трябва да свикват екипажите през следващите дни и седмици. Изключително важни са инфраструктурните проекти, като този за ремонта на пистата тук в Граф Игнатиево. Той струва 111 милиона лева. Ето какво казаха след церемонията по сертифицирането на пистата и на зоните за ролиране министъра на отбраната и командира на авиобазата. Ние се опитваме да работим с темп, който да позволи до година, след първото тримесечие, вече при пристигането на новите самолети F-16 Block 70, всички обекти да бъдат успешно завършени, да бъдат въведени в експлоатация съгласно държавните изисквания, да сме сигурни, че базата ще може да функционира десетилетия напред без сериозни затруднения. Смятам, че полосата на външен вид, а и на допир изглежда добре. Като касна самолета, няма подрусване, отклонение в ляво и в дясно, така че състоянието на полосата, пак казвам като потребител, за мен е много добро, както и на осветителната система. Системата е невероятна, една от най-добрите в света. Тепърво трябва да свикнем и с по-дългата полоса и с новата осветителна система. Общо 49 проекта се изпълняват тук на територията на авиобаза Граф Игнатиево. Закъсняването по някой от тях ще бъде преодоляно до края на месец ноември, съобщиха от Министерството на отбраната, така че да се осигури безпрепятственото приемане на новите изтребители F-16 Block 70. Колеги. Благодарим ти, Митко, за това включване.